не съм забравял. Ще го снимам. Аз знам, че имам по-малко от 12 часа. Да. Тъкмо тръгвам към вас, айде. Константин Георгиев, 22 годишен. Обикновено момче от провинцията. Пловдив, но крайният Пловдив. Семпъл, но с не толкова семпи мечти. Спокоен по душа, но авантюристичен по природа. Обича да снима, но и обича да го снимат. Но обича и да забравя някои важни неща. А това е Моника, моята приятелка. Заедно снимаме видеа вече 3 години. И да, тя ме събуди току-що. Да, това съм аз. Доста разпилян и правиш почти всичко в последния момент. Буквално в последния момент. Имам по-малко от 12 часа да заснема, обработя и кача влога. Да видим. Но разбира се, няма невъзможни неща. За да ти повярват останалите, първо трябва да повярваш в себе си. Един влог, изключително важно е интрото. То трябва да бъде готино, да бъде грабващо. Трябва да има малко бирол. Трябва да има кафе. Абсолютната класика в YouTube жанра. Бирол на кафе. Е, да, ма правим влог. И нямаме достатъчно бюджет за кафе-машина. Нямаме и достатъчно ФПС, разбира се. Ама той фокуса не е важен, и белия баланс, и техниката не е важна. Да, метафората за техниката е супер, но снимането с 30 годишна камера е като кафето от вендинг машина. Супер е, но му липсва каймак. За всеки добър влог стои сценария. Питаш се как така сценарий като е влог? Не е ли нещо спонтанно? Наречило концепция, сюжет или история, но това е сърцето на всяко видео. И дори да не го осъзнаваш, всъщност това е твоята история. Говори за себе си, разкри се и излез от комфортната си зона. Но най-важното, прави това, което обичаш.